Да, искам първата стъпка ще е да нагласим камерата в работа. Снима. Това си изцяло за мен. На юг от град Газа по време на днешния 4-часов коридор. Балоните ги слагате с вероятно на стаята. След като обяви, че е разделила изицата на Львов, превзела крепост на Хамас и обсъдила града, израелската армия се готви за штурм. За първи път военните допускат до Газа малка група журналисти. Това място е било подложено на няколко въздушни удара преди да дойде пехотата. Ето там може да видите град Газа. Може би чувате изстрелите. Израелските военни ни казаха, че са забелязали подозрителни лица и ги обстрелват. Точно в 11 часа местно време в Израел почетоха с минута мълчание паметта на убитите при атаките в Хамас. Палестинската страна съобщава за десетки жертви при среднощните израелски удари по южните градове Рафа, Дер ал-Балах и Хан Юнис. Това е геноцид. Тук просто всеки миг чакаме смъртта. А след поредния провал на съвета за сигурност на ООН да стигне до резолюция за конфликта, днес и утре в Токио ще обсъждат външен дълг от 2 милиарда. И сега аз ще направя това и през цялото това време ще ви покажа. Съобщи финансовият министър. И още по темата за парите на държавата. Още няма решение ще получат ли пенсионерите коледни добавки от 50 лева от бюджета. Вие знаете, че политиката, която поддържаме като Министерство на финансите, още от 2021 година е за трайно увеличение на пенсиите. Тази година пенсиите бяха увеличени с 12%, до година финалните разчети трябва да бъдат направени, но изглежда около 11%. Това означава, че реално пенсионерите ще получават коледни добавки абсолютно всеки месец. Неофициално Мустафа Карадайъ е подал оставка като лидер на ДПС. Това твърдят източници от ДПС пред вестник 24 часа. Все още няма яснота за мотивите за оставката. От пресцентъра на ДПС обявиха, че за сега не могат да потвърдят информацията. Очаквайте информация в следващите ни емисии. Допуснати от заместник министъра на електронното управление Михаил Стоянов административни нарушения ще обсъдят днес премиера Николай Денков и министър на електронното управление Александър Йовчев. Премиерът уточни, че тези грешки не са били достатъчно основание за отмяна на машинния вот на първия тур от изборите. По думите му, основната причина за отмяна на машините при гласуването на 29 октомври е разпространена обмяна с информация без да е проверена. Денков добави, че писмото му до президента за отстраняването на председателя на ДАНС Пламен Тончев е законово мотивирано, а позицията на Румен Радев е, цитирам, незащитима. Примерно за това, че са използвани лични устройства, тогава когато не трябва да се използват лични устройства. Само да обърнат внимание, че предните години е било също на предните. Така че тук той не е направил нещо извънредно, просто е трябвало да бъде много по-внимателен. Истинската причина да се махнат машините е първо, че не провери информацията, която изпрати. И второ, че изпрати публично без да бъде проверена. Щабът на Ваня Григорова вече подготвя жалбата срещу изборния резултат в София. Това съобщи самата тя в ефира на BTV. Според фирмата доставчик на средствата за гласуване Сиела няма основания за съмнение в машинния вот. Когато има фотофиниш, всеки глас е важен и затова нашите юристи пишат в момента жалбата до съда, обяви Григорова. Приемате ли този резултат като окончателен? Към момента не. Ние сме длъжни да отразим всички сигнали, които получихме. Така и до момента продължават да постъпват сигнали, поради което смятаме, че тези сигнали трябва да бъдат проверени. С крайна сметка, когато има фотофиниш, всеки глас е важен. Още вчера от щаба на левия кандидат обявиха, че има множество нарушения, както при броенето на бюлетините, така и при работата с машините и тяхното сертифициране. Толкова подробно и щателно удостоверяване не съм виждал. Между другото, предишното удостоверяване и предишното удостоверяване бяха направени по същия начин. Според Тодоров, ЦИК умишлено забавила подготовката за вота и е поръчала да подходяща хартия. И допълни, че по-скоро става дума за, цитирам, активно мероприятие.
Васил Терзиев днес заяви, че изборни безобразия били в негов ущърб. Избраният за кмет на София все още не разкрива с какъв екип ще влезе в общината. И сега ви показвам камерата, която е долу. Хора, и както виждате, тук се вижда купчето. Чакай, че топката ми избяга. И тук е купчената, както виждате, и това ще ни е човека, който е на едно ниво на... Аз съм няколко глави над него, не знам това дали ще се получи. Вие сте на камерата долу, тази горе ще я пуснем после. Сега е изключена. Вие сте долу сега. Сега не ми кажете, че места камерата, напротив, имам две камери. Едната е долу, другата е горе. Ама горе е изключена и после няма да виждате горе. Айде, така. От себе си. Общината ще окаже пълно съдействие за премахване на паметника на съветската армия, каза Терзиев. Чакам този паметник да отиде на мястото в музея на социалистическото изкуство Бузлуджа, където решат да го преместят. Каквото зависи от общината, областният управител, Министерството на културата ще бъде... Не камерата пен. Включва и тази горе, както виждате, долу ми видяхте краката какво правя, запомнихте движенията, после пак ще го повторя. Ще виждате как се прави. Сега това е човек. И ние трябва да го заобиколим. Сега вижте какво ще прави. Футбола, бутнеш човека. Тебе те гонят. Тебе те гонят. Въпреки, че не мисля, че е така, че те гонят, но става фал. Не мисля, че те гонят. Айде. Минута след 12 дойде известие за тревога през един от мобилните оператори, а после и през останалите. Нямате никакви действия. За повече информация. При истинска ситуация предполагам, че би било малко стресиращо. Звука е като от аларма и е доста стряскащо. Известие се показа и на по-старите апарати. Звъня, мъча се да го спра, нито мой да се спре. Така беше телефона, като звъня. Изписа, че не е необходимо да предприемам нищо. До края на ноември системата ще бъде тествана по график във всички области. След като се направят регионалните тестове, накрая да бъде направен тест на цялата страна, така ще се уверим, ако някъде има някакви технически проблеми, ще са отстранени и хората ще могат да получават такива съобщения за бъдеще. Според социалния психолог, професор доктор Велислава, ситуативният стрес се възприема различно. Затова е задължително да сме информационно. Затова съм от главния си, защото някой път не предполагам колко. На къде отивам? Натрупване на стрес, което само по себе си има всяка една информация може да бъде изключена механизъм. Системата се очаква да влезе в началото на следващата година. За BTV новините от Габрово, Мариана Трифонова. Там трябва да се направим след малко започва лице в лице. Акцентите от Цветан Каризова. Цветя, здравей! Здравей, Вики! Ще им гостува лидера на БСП Корнелия Нинова. Разговор за Софийския финал на изборите, за червените кметове, за вота на недоверие към правителството и за работата на парламента в ледената политическа епоха. А за скандалите за премахването на машинното гласуване на първия тур, за подправените протоколи, за запит. И както виждате, тук пак отново включих тази камера. И тази долу включих. И аз тям топката. Не ми казвайте, че е странно, не знам ще го правя. Реал Мадрид Спортинг Брага, сряда 22 часа в ВОЙО.БГ. Бъксофен. Революция в грижата за периферната нервна система, кръвната кръста и ставите. Бъксофен. От Витагол. Помисли магията на детството с новия сладолет фамилия реално и вълшебно. Ранетови помпони и нашето детство. Кажи за млякото. Да, вълшебно много мляко, но реално добра цена. Опитай и ти. Фамилия реално и вълшебно. Не предположих, че ще бутне и затова се възглавих.
Ама ако сте наистина манч, можете и да паднете върху човек. Или на тревата. Днеска паднах на трева, боли. Общината ми била пълно разрушена. И сега ще изключи камерата тук. И ще пусна горе. Айде. Наводи се на време. Натам. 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 Топка. Когато вирусите и бактериите инфектират, Айде, абонирай се. Абонирайте се с канала с камбанка. С камбанка на това видео ще му сложа заглавие. Ще се казва три много лесни движения, как да за футбол. Объркайте се. Как три? Те тук ще направи само едно. Второ. За това ще ни трябва камерата долу. Ето ми да, долу. Съжалявам, че толкова време го правя. Трябва да спра другата, да включа другата. И... Чакай, за този трик май трябва да се оправя. Липсва ми нещо. Чакай, то ще му забрави влезените на този трик. Възглавниците пак ще трябват, не ги мислите. Чакайте, сега ти връщам. За Лили. Без нея част от мен липсва. Моята майка. Тя си мисли, че не знам колко много прави за мен.